Ето го фишека, който е трудна цел в трите позиции. Така да се чуе, да се завърти така да се чуе, след това така да се чуе и четвърта позиция в земята така. Много е редко апарат да го чуе в четирите позиции. Защото е сребърен фишек, същото и бронзов да. Може да се случи, да не се чува. Много трудно е апарат да съчетая четирите комбинации да ги чуе като чист цветен сигнал. Повечето апарати ловят в тази позиция и в тази, или в тази и в тази, а в тази го дава желязо и когато е вътре в земята, същото го дава желязо. А особено ако няма па и ниски килохерци, изобщо няма да го чуе. Вие може да си пробвате в къщи, нали, да видите, че ако апарата ви... Ще го чуят в едната позиция като цвят. В тази ще го чуят като желязо, в тази може като цвят желязо. Случай, и в земята... Случай, тук тестваме Deus 2 с една програмка, която е на базата на 6-та програма. И тук в микса имаме от 4 до 14 кГц. Да видим дали ще ги чуе. Добре. Завъртаме. Тази е най-трудната позиция. Да. И сега в земята, защото и в земята е трудно. Да, перфектно се чува. Я дай пак. Дай. Перфектно. Добре. Чува ги на всички позиции, включително и на фабричната 6-та релик Deep програма. Пак се чуват доста успешно. Чао за сега.